Той беше беззащитен, защото нямаше дом. Ужасно е да нямаш дом. Трябва да помагаме. Тук е. Тук. Тук. А, така. Добре ли си? Мама се грижи Тук е. за него. Тук. Ще да сложиш ти солетката. Той охранява. Каза и да се маха. Но това са обикновени спорове. Тя е до него неотлъчно. Неотлъчно. Всеки ден. Тук е. А, така. Израснах в Гана. Дойдох в Англия на 20 години. Така че по-голямата част от живота ми е преминала тук. Опитай се да изплюеш. Опитай. Хайде. Моето детство не беше щастливо. Родителите ми се разведоха. Баща ми не ме даваше на майка, затова ме предаваха от на Леля. Заради това аз се зарекох, че няма да дам децата си и че винаги ще бъда до тях. Повтори. Повтори. Ева, Ева. Ти си в болницата. Знаеш ли? Хайде, Ева. Хубаво е, че се опитваш да говориш. Тя се опитва да го Ева, накара тук. да говори, защото на този етап говорът му е засегнат. И той не може. Тя може да чете по физиономиите и реакциите му. Познава и красните му зъби. Той е нейното момче. Ева, тук. 24 часа в отделението за спешна помощ. За нас лоялността е всичко. Омъжена си за мафията. Нуждая се от терапия поне 2 пъти дневно. Съпругът ти е за трешетките. Искаш да си играем на мафиоти ли? Аз ще спечеля. Гангстерски съпруги. Тук. Как по TLC. Ева, тук. И даже ми я подаде. Разкрий красотата си с помощта на природата. Биотен Дженовейт. Естествената съставка резистент. Освобождава клетките. Не ти трябва куче. Е така котка си трябва. Ева, вкъщи си ти. Вкъщи си ти носи. Тук, тук, тук. Ева, тук. Биотен Дженовейт. С Лекс доброто настроение влиза във всеки дом. Дрехите изкрият, а ароматите пленяват сетивата. Хайде, Ева. А, къде е сламката? Къде е сламката? С двоен парфюм